Къщата, в която се намираме, е с площ от 250 квадратни метра, а сметките за електричество, включително за отопление през най-студените месеци, е до 200 лева. Как това е възможно? Да, енергийната ефективност всъщност е решение на твоя въпрос. Например, най-високият стандарт за енергийна ефективност, пасивна къща, това е международен стандарт и неговото приложение в сгради води до това, че се спестяват до 75% от енергията за отопление и охлаждане на една сграда. Респективно се спестяват и близо 80% от разходите за отопление и охлаждане и затова сградата, в която се намираме, макар че е изключително комфортно целогодишно и лято, и зима, и междинни сезони, разходите за тази площ от близо 250 квадрата в най-студените или в най-горещите дни са до 200 лева. Респективно, ако пасивният стандарт, например, се приложи за реновиране на сгради, може да се спестят и дори още повече разходи и съответно финанси, както може да се спестят и много повече енергийни количества.